Окей, това е нашия апартамент. От тук се влиза кухнята, пълен поглед върху нея. Тук в ляво е банята, която вече познавате. Тук точно тази врата е разни неща за пазаруване, смисъл за готвене. Имам тук разни обувки сме сложили. Тази вечер плахата съм наслаждава на малко рибка. Тук съм оправила. И така, насреща е спалнята, към която ще се върнем. И тук стаята ни още много неуредена. Утре се надяваме да отидем за малко мебели в Лос-Анджелес. Много картини, които се взехме лятото, стоят да се сложат в рамки. И плахата тук, мистер Славов, say hi, метре. Програмера. Колко скучно. И така, това ни е тераската. Имаме излизаме от нея от двете страни, от всекидневната и от спалнята. Ето тук е спалнята вече, влизаме. Насреща светлините са на Спектрума, там ходим на кино, на ресторанти, на разходка, купуваме стапиока. Тук има много произведения на изкуството, които чакат също да бъдат окачени. Някои хора ще се разпознаят творбите тук. И така, това не е спалнята, компютъра моя, който обикновено стои на земята и сутрин само го предърпвам. Куп книги тук. Предполагам, Руми ще се съгласи. Тук това ни е клозета и кухнята обратно. И това е.